няма никога да те предам, няма никога да те предам. Аплодисменти отново за най-прекрасната Виолетка и за нейния татко, истински кавалер, истински джентлмен. Йове, браво, страхотни си! И двамата с Вито сте отгледали, сте възпитали тези прекрасни млади дами, наистина перфектно. Аплодисменти за вас. Без вас те нямаше да са това, което са тази вечер. Просто аплодисменти за най-прекрасните родители. Йове, ти беше до тук. Сега ще помоля много Виолетката да заповяда с нейният приятел, бъдещ съпруг. Надяваме се, заповядай. Здравей! Още веднъж, дами и господа, да аплодираме нашата прекрасна Виолетка.